Среща, посветена на 138-та годишнина от обесването на Васил Левски, се състоя днес в комплекс Свети Николско училище. В проявата участваха деца от целодневна детска градина Васил Левски и ученици от 12-ти клас на Средно общообразователно училище Николай Катранов. Поредната проява, която се състоя в комплекс Свети Николско училище, бе по повод 138-та годишнина от гибелта на Васил Левски. Днес в комплекса се проведе среща на деца от подготвителната група на целодневна детска градина Васил Левски с учителки Женя Георгиева и Велина Иванова и учениците от 12-ти клас на Средно общообразователно училище Николай Катранов, Венета Петкова и Даниел Тодоров. Присъстваха и заместник-кмета на община Свищов Пламен Александров, директорът на целодневна детска градина Васил Левски Антония Матова и председателят на Сдружение Минало, настояще и бъдеще доктор Иван Динков. Срещата откри мениджъра на комплекс Свети Николско училище Таня Рисемова. Българската история помни една дата, това е 19 февруари 1873 година, една от най-тъжните дати, по която е обесването на Васил Левски. Какво знаят малките деца от детска градина Васил Левски и какво знаят учениците за Васил Левски, ще разберем именно днес. С изпълнение на стихотворения, децата от подготвителната група на целодневна детска градина Васил Левски показаха какво знаят за апостола. Кой тайно премина река Дунав с коварна оцет? Кой е страдалната наша родина, денонощно обхождаше бред? Кой създаде безброй битейци? Кой въстание готвеше кой? Кой загина с кокиче в ръцете? Васил Левски бе този герой! 12-класниците от училище Николай Катранов, Венета Петкова и Даниел Тодоров бяха подготвили презентация за живота и делото на Васил Левски, която представиха днес на всички присъстващи в Свети Николското училище. След презентацията под формата на дискусия, 12-класниците и децата от подготвителната група обмениха знанията си за апостола на свободата. Запис на стихотворенията, които изпълниха днес децата от подготвителната група на целодневна детска градина Васил Левски, може да гледате по Нова ТВ в събота и неделя и през двата дни в часовете 9:55 и 12:55.